Зеле, я се обърнете. Кажете какво желаете, то не съм слушане. Аз ще пия може би едно капучино и после ще хапнем така и така там с обичка или нещо в ресторанче. Добре. Седни да Аз коваш. искам това цикорията, ще го питам. Не съм била това цикория. О, не. Какво е цикория? Не.